Бандата е в тоалетата. Банда, слизай. Ето го единия, ето го и втория. Някой ще ходи да пишка. Мамуец. Не. Бате, бате, дай му тук, бате, ух на мама, бате, станало добро коте, бате, да, мамо, добро коте, бате. Къде е бебето? Бебе, къде си? Бебе, Медун, бате, Боб, маймуни. Бой на маймуни в 12 часа през нощта. Ето ви го и този голям разбойник, който не обича малкото бебе вече да го налага. А малкото бебе се бие и е станало голям побойник. Лъскав черен побойник. Опа! Някой реши, че трябва да се качи върху души и да го пусне. Ето така наводняваме съседката отдолу на петия етаж. Аз не съм си затворила душа и той успя за нула време да го пусне. Затова задължително се затваря банята с райперче, за да не може Боб да пуска душа. Да, Боб! Кричал. Хай, слизи. Слизай, ела тук. Ела. Ела при мен. Ето го дръбосъчко отдолу. Слизай. Хайде се, ела. Трябва сачка.